Днес е ден на доброто. Дали света е станал по-добър и хората все още вярват в добрините, ще разберем от следващата анкета. Аз правя много добрини, да. Правя добрини за моите приятели. А за непознати? И за непознати също. Какви добрини правиш? Назови една. Опитвам се да общувам с всеки един човек. Мисля, че това е една доста добра, доста голяма добрина. Също, като има прости пътя, се опитвам да им обръщам внимание, да им давам, ако имам някакви пари в мене, също се опитвам да го правя това. Най-важно да правим добрини, да сме добри един към друг и това ще спаси света. Вече хората са по-различни, не са толкова дружелюбни един към друг. И наистина няма такова уважение като друг път, като виж някой приятел, здрасти, какво си си, а всеки те отминава, всеки си мисли за неговите неща и така. Мисля, че не има така любов между хората вече. Права и не прави това, което не искаш на тебе, така че искам само доброто да се случва. И права много добро. Днес колко добре ни направи? Ами, направих закуска на внучката, направих обяд, сега почерпих една близка. Ден като днешния, какъв ще бъде призива ви към останалите хора? Да бъдем по-добри, по-човечни, здрави и живи и щастливи. Да бъдат малко по-добри към всеки един, защото всеки го заслужава. И всеки си има някакви глупости на главата и все пак да се опитваме да се разбираме един друг. Да имаш добро отношение към хората най-вече. Е, за мен това означава да си добър човек. Какъв ще бъде призива ви в ден като днешния към останалите хора? Ами хората да бъдат малко по-добри, не толкова завистливи и отмъстителни. Добър човек трябва да се откликва на хората в неравностойно положение, да им помага. Било в днешно време с храна, с дрехи, с консултантски услуги, всичко, от което могат да имат полза. Вие правите ли често добрини? Ами непоискани и въобще смятам, че човек трябва да е по-позитивен и да прави само добро. Дори на лошото да отговаря с добро. А днес колко добрини направихте? Днеска сега излизам, но по принцип човек и в мислите си трябва да прави добро. Да бъдат по-добри, да се стараят да правят добро и да бъдат честни. Добротата винаги се връща, но това се случва, когато правим добро, без да мислим, че трябва да получим нещо в замяна.